Здравейте, дами, уважаеми и господа! В това видео играем плюс едно Slime Keyboard Escape. Точно така, мамка му. Не мога да кажа заглавието на играта, но това е игра, която е подобна на Keyboard Escape. И аз тук сега се махнах самите настройки, тук отдолу не се виждат много. Първия стейдж съм го минавал, както и другите, и съм 39-ти левел, като поиграх малко на играта. Много е добра. Получаваме някакъв бонус спид. Така, това съм го минавал, само не трябва да умирам. Така, бам и бам. Окей. Тук това го знам с тези топки. Ей, тъй са минава. Опа! Добре де. Малко умрях. Чакай малко, искам да го променя. Това е нормалният звук на играта, плюс едно Keyboard Escape. Така. Опа. Тук почна да бъгва. Шит. Така, това минава. Окей. Левел 15. Така, минах го. Левел 20. Окей. 30. О, тъпата вълна идва, брат. Фак, уби ме. Уби ме и това е проблем. Ами, колко купи ми трябва за повече стъпки? 500 купи. Инсейн, брат. Трейлът, колко са тук? 75, 150. What? Как така толкова малко ми дава, бе? Тредмил. Това е basic treadmill. Какво мога да правим? Не знам, човек, това е много странна игра. Колко ми дава? 55 лево. Няма да го сегна скоро. Това трябва да го сегна. Не мога. Ами... Окей. Тея 500 купи, не знам как ще ги взема. О, фак. Паднах. Спид. О, мамка му. Тук е много трудно. О, фак. Бро, тук това е много трудно, е. Опа, стой. Така. Добре. Оп. Оп. Мамка му. Мамка му. О. Шит. Бате, как така го скочих тъпо, е. Интересно. Опа. О. Бък. Бате, що ми бъгва, бе? Това какво е? Не знам.
Майко мила, толкова ли съм бърз за този левел, бе? Бе, не мисля, че съм чак толкова бърз, честно. О, майко! Не мога, брат ми. Не мога, брат. Това е много... Не знам, някак си странно, аз не мога да го мина. Това е отвратително. И как съм толкова бърз, като буквално нямам дадения левел за този спид? Трябва да бъда честен. Малко е положението читинг. Така, чакай малко са, че тук всичко се очаква от тази игра, бе, брат. Опа. Добре. Бързо. Yes. Имам 100 победи вече. Мога ли да Не. Искам и 500, бе. Това не знам как съм минал, честно. Я да пробвам. Ей, то глича работи, между другото. Не знам, що не съм го пробвал до сега. Той е работил този глич. Викам да си постоя малко тук, да си поджиткам с тая прекрасна пътечка. А вие не забравяйте да ударите лайк бутона, subscribe бутона и другите там, които са известия, коментиране, споделяне и да. Между другото не успях да снимам Майнкрафт, защото приложението в момента, от което снимам това видео, не искаше на Майнкрафт. В смисъл много бъгва играта и затова. Ама скоро ще има и на нея. Ще видим какво ще го направим. Аднаха трейдмил. Insane. Бързо. О, мъга, брат. Insane, брат. Insane. Айде. Ще мога да направим дадения левел и ще мога да ребъртнем, което е много яко. Ребърт. Айко, мила, колко съм бърз. Айди, батко, всичко да лети тук, батко. Тук кой ме втеше, бе, неща, ли ме втеше, бе. Така, както и да е, очевидно се движим много добре, честно казано. И това много ма кефи. Искам да стигна 60-ния левел и да продължа напред. Това геройчето, що ми свети в червено е? И аз не знам. Добре. Мале хора, тук съм по-бързо, честно. Але хоп. Фак. Това ще да завърши много зле, честно. Така, на това място тук май трябва да включим и това тук горе. Добре. Оп. Тук трябва да внимавам как скачам. Казах да внимавам, аз пък много бавно скочих, би. Тук това не може ли да го мина са едно минавам пътче? Мога, бе. Тук има бък. Добре, успях. Не! Братленка, какво да направя по теорите? Много съм просто, Това му е тъпото. Шит.
Мръдни насам, бе глупак. Не! Аз умрях на първия левел буквално. Това не е реално, честно. Не бива да умирам. Не бива да умирам. Не! Май! Щех да кажа една мръсна дума и ще да ма баннат. Тъй че... Братле, ако още един път ми бърнеш, ще ти бърдам в главата, бе, брат. Инсейн. Тая игра ми е супер трудна, бе, брат. Това е тази игра, бе, ги са тия платформи, бе, ги са тия копчета, бе, брат. Много хлъзгато е. Бъговете изобщо не са приятни. Майка ти мръсна, долна, усранна и още да не казвам какво. Мале. Ей, шподем, бе. Така. Минал го. Аз съм шампиона, бе. Ти не си шампиона, бе. Дивай да ревеш при майка си, бе, брат. Аз бих играта ти не е бил, е... Така, 35 левел. Давай, аз съм Айшол Спид. Не съм Айшол Спид, брат. Не съм Айшол Спид. Не съм Айшол Спид. Мамка го. Ами, играта е доста готина, но аз няма как да взема тези 500 купи, брат. Трябва да отида до ония стейдж с 100 купи и да се връщам постоянно в началото и да отивам до там, което е мъчително за това видео, мамка му. Тъй че, знаете ли какво? Идваме тук в крайчето, само да не падна. Ами това, което мога да кажа е, ако сте харесали това видео, да сте го харесали, абонирайте се, оставете лайк, коментирайте и се виждаме в следващия епизод. Не успях да снимам на Майнкрафт, поради проблема, че бъговете са много отвратителни. Чао и до следващият пътец. Бай!